Това е един биографичен филм за живота на легендарния гангстер Джон Дилинджер. За първи път Джон Дилинджер попада в затвора на 21 години за грабеж. Той бе освободен след 9 години през май 1933 година. Bright Ideas представя една продукция на Warner Brothers. Марк Харман в Дилинджер. Участват още Шерилин Фен, Уил Петън, Брус Ебът, Том Боуър, Патриша Аркет, Ксандър Бъркли, Еми Язбек, Дейвид Нейдърф и Винс Едвардс в ролята на Едгар Хувър. Музика Дейвид Макхю. Оператор Доналд Морган. Продуцент Марк Улбър. Сценарий Пол Едвардс. Здравей, татко. Пуснаха те, значи. Дай после. И какво разбра? Да не влизам повече там. Къде ще живееш? Не знам. Няма къде. Ял ли си? Слушай, не ти дават закуска, когато излизаш от там. Сигурно си гладен. Не чак толкова. Може би ще влезеш да вечеряме. Режисьор Руперт Уейнрайт. Какво смяташ да правиш, момче? Не знам. Ще си търся работа. На никой не му трябва пандишчия. Не съм пандишчия, вече излязох. Не ми го казвай на мен, знам какво си мислят хората. Времената са трудни, парите не стигат в тази депресия. Под дяволите. Има толкова честни хора без работа. Можеш да ми помагаш във фермата. Ще спиш и ядеш тук, докато не измислиш нещо друго. Ако работя тук, няма да имам време да търся друго. Това си е твоя работа. Повече не мога да направя. Решавай или се махай. Благодаря за вечерята. Моля. Догоре, Мак. Махай се от пъти ми. Далеч ли си тръгнал, приятел? Зависи. Ще ме качиш. Качи се на следващия товар, скитнико.
Да, благодаря ви, Лукар. Благодаря, мистер Диничер. Не ми благодарете, не са мои. Ало. Джон Дилинджер. Копленд. Търсил си ме. Какво искаш? Хари Пиерпонт. Казах, че търсите работа. Може би. Зависи какво предлагаш. Хари Пиерпон не помогна, когато бях в Пандиза. Трябва да го измъкна оттам. Големите приказки. Всичко е подготвил. Трябва само да вмъкнем оръжие. Няколко хилядарки няма да ни оправят. Пиерпон иска да вкараме оръжието. Ще ни трябва доста толста сума. Искаш да кажеш? Мангези от банките. Нали трябваше да дадеш Паркър и Шоу? Те са загубеняци. Можеха да карат. Всеки идиот може да кара. И какво предлагаш? Ти и аз, Копланд. И някой, дето не е изперкал, можем да се справим. Искаш да кажеш, че двамата може да опушкате някоя банка? Тези нищо и никакви банки, че ти и аз, душа, също можем да го направим, като на шега. Голяма си раздувка. Обещах на Пиерпонт, че ще го измъкна. И ще го направя. Докажи ми да. Почакай. И ще видиш. Още не е дошъл, господин. Ще започнем без него. Това е обир. Отворете сейфа. Спокойно, душа. Тези магизи не са твои, а на банката и тя си ги взема така. Че много работа. 35 сотачки от Делавил. Само 2000 арки от онази дупка в Охайо. И още 7 от Монпелие. Страхотни сте, момчета. Трябва да направим голям удар. Трябва да прекарам оръжието за Пиерпойнт. 10 000 арки само за да припарим доставите за колети. Ще направим удара тук. Какво? Къде? Тук, Хари. В големия град. С големите банки и с големия улов. Да, с големия риск. Ченгетата и въоръжената охрана. Знаеш ли какво ти е лошото? Никога не си доволен. Исках да кажа, че градът гъмжи от ченгета. Тая работа тук не е като да изработиш уния сенендури. Навсякъде има охрана. Аларми. Ей, какво? Има си начин за всичко. Двамата с теб не можем да се справим с тази работа. Ще се бавиш ли, скъпи? Имам нужда от малко крем за ръце, паста за зъби. Не знам. Трябва малко да се заредя. Утре ще си ги купиш. Не виждам, защо двамата трябва да се карат. Сякаш ще завижда за нещо. Да, така е. Да, наистина. Човече. Горе долу. Да те питам, участвал ли си в обир? Тук ли? Синко, в Индианаполис не стават обири на банки. Вече стават. И да не си гъкнал. Затвори скъпания телефон. Да, позна. Това е обир. Махайте се от касите, всички получи. Веднага.
Един некрани майко размахва пистолет в Индианаполис и изведнъж всички говорят за него. Шеф, е нещо ново. Онзи, дето го прибрахме, каза, че убежието от банка Денвил е същия, който току-що го направи в Индианаполис. Дето как го кръстиха вестниците? Безразсъдният Дан. Твърди, че е някой си Делинджер, току-що излязъл от затвора Мичиган. Може би си трябва да поговориш с него, шефе. Обработи го малко. Виж какво можеш да измъкнеш от него. Викни ме, когато поумекне. Може просто да блафира. Безразсъдният Дан. Кой по дяволите пише тези боклуци? Безразсъдният Дан. Джони, това за теб ли се отнася? После въоруженият мъж прехвърли 2,5 метровата преграда и насочи пистолет към сърцето на Абел. Мълкни бе, кръчетало. Опитвам се да сметна нещо. Гледай си работата. Той каза, това е обир, дай ми всичките пари или си труп. Боже, Джони, наистина ли това каза? Горе-долу. Как са сметките? Не, за 24 000 и малко дребни. Оръжието за Пиер Пойнт вече готово. Ще го доставят със специална пратка от завода утре. Нали, Джаки? Така е. Паркър е осигурил 2 коли. Само трябва да излязат. Мога да дойда тук и Жаклин. Казах на газайката ми, че братята ми пристигат от Айова, така че няма да се изненада като види. Добре. Ще се покрием и ще чакаме. Ще останеш ли в града? Не. За какво? Ще се прибирам да подготвя квартирата за момчетата. Това ще те разсее. Хай, ще ти изпрати. Довиждане, сладурчета. Значи се развеждате с Хави. На жена всичко беше свършило преди да го затворят. Не е тайна и той го знае. Трябва да хапнеш нещо, сладур. Иначе млад ще се затриеш. Все едно кога ще умра. Ти гладна ли си? Умирам от глад. Не мога да се задоволя с теб. Имам салам и пастет. Какво ще кажеш да направя по един сандвич? Дали няма да излизаме? Лека нощ, момчета ми. Джони? Идвам. Полиция, не мърдай. Полиция, къде е Дилинджер? Скъпи, не мога да повярвам. Ти си просто невероятен, Джони. Не мърдай, Дилинджер. Не мърдай или ще те гръмна. Въпреки прогнозите, икономическата обстановка в Америка продължава да се влошава. По данни на правителството, безработицата продължава да се увеличава обезпокояващо. Индиана. Четирима строго охранявани затворници успяха да избягат от затвора Мичиган Сити, вероятно с помощ отвън. Според източници, престъпниците Ръсъл Кларк, Чарлз Макли и Джон Хамилтън, водени от този човек, Хари Пирпойнт, са успели да избягат благодарение на оръжието, което им било доставено в затвора. Казах ти, просто пиехме кафе. Хари, кажи какво да правим. Копланд избяга. Но хванаха Дилинджер. Шегуваш ли се, ченгетата ли? Как? Откъде да знам? Намира се в Пандиза на едно затънтено градче по обвинение в кражба. Какво ще правим? Той рискува заради нас. Можеше да не го прави, но рискува. Още щяхме да сме там, ако не беше Джон. Трябва да го измъкнем. Какъв е планът? Ще се представим за агенти на ФБР. Ще кажем, че го връщаме в Мичиган. Или ще ги изпързалиме, или ще ги изпозастреляме. Гатенце, някакви хора искат да те видят. Така ли? Кой ли може да е? По това време, аз ще отворя. Шериф Сарбър? Не,
Не го гледаш. Влезте, влезте. С какво мога да ви помогна? Ние сме офицери от Федералното бюро в Мичиган. При вас има един задържан на име Дилинджер. Ами да. Почти съм сигурен в това. Дайте да видим. Сега ще проверя. Ей, гона, Дилинджер Джон. Ще бъде съден по обвинение. Имаме заповед да го върнем. Струва ми се, че ще трябва да хвърля един поглед на документите ви първо. Ето ти едни документи. Дърво такова, изкарай го. Няма да го направя. А вие, момчета... Млъко и дърт пръч. Дай ми ключовете. Татенце! Татенце! Млъквай! Млъквай! Защо се забавихте толкова? Обърди, приятелче. Какво направиха с теб? Да тръгваме. Добре да промених си мнението. Той не е обикновен колега, а цяла напаст. Защо ли? Ще ти кажа, пристига в Индианаполис и ушушква една от най-големите банки, като на шега. Имахме късмет и го опандизихме. Той се измъква, но този път оставя след себе си един мъртъв шериф. Какво повече искаш? А аз ли какво искам? Малко от зелените, Ал. От зелените. Кажи на губернатора да снесе нещо и ще го запте този тарикат за цял живот. Да. Ще им трябва седмица да решат нещо. До тогава той ще очисти някоя друга банка. Цяла армия е събрал вече. Бившата вънда на Пиерпойнт, Амат. Първо той ги измъкна, после те него. Главата си залагам, сега действат заедно. Ръцете на масата, не мърдай, че си мъртъв. Хубав пиштов. Какъв е резултат? 3-1. Честно? 3-1. Какво пишете? Прочети го да се посмееш малко. Търсете Джон Дилинджер, казва Лич, началник на полицията в щата Индиана. Той Лич ще изкарва по-черни от дявола, Джон. Това са глупости. Не вярвай на всичко, което четеш. Добре, да повторим плана за утре. Влизаме и излизаме точно за 2 минути. Няма значение с колко пари. 2 минути и изчезваме. Ако задействат алармата, ще сме изчезнали преди ченгетата. Добро око имаш, малкият. Дилинджер се казвам.
пари имаме? Не знам. Трябваше да го приберем, оня. Що за мания да рискуваш? Малкия ме позна, видя ли? Какво от това? Защо си призна? Какво спечели? При огър на банка в Индиана или другаде, Мат Лич първо нашата заподозре. Нека. Остави. Забрави. Не, ти забрави. Нещата се промениха. Ти уби шерифа и те няма да го забравят. Ще ни преследват до край, до последно. Трябва да свикнеш с това. Нали се сещаш? Той бере нищо не може да направи. Но той уби шерифа в Индиана. Не можем да ви помогнем. Това е проблем на правосъдието. Независимо какво са направили в Индиана, не можем и с пръст да ги докоснем, ако не са престъпили федералните закони. Обир на банка, убийство. Това не са престъпления, за които се прилага федералния закон. Ръцете ни са вързани. Когато пристъпи федералните закони, ФБР ще влезе веднага в играта. Значи можем само да поддържаме огъня и да се надяваме, че нашите хора ще ви свият някой номер. Готови сме да ви помогнем, капитане, когато това е във възможностите ни. Дочуване. Какво искаш от агенти? Големия началник. Все е същото на жабата и малък гьола. Всички се правят на важни. Някакви малки оберчета и веднага дотичват при големия във Вашингтон. Сигурно са го притиснали хората на губернатора. 100%, но боже, той говори за този хулиган Дилинджер, като че ли е Атила Варварина. Ей, момчета, чухте ли? Мат Лич е организирал специална бригада да се бори с нас. Кофти. Сега я втасахме. Чуйте и това. Казва, че където и да направим удар в Индиана, те ще са готови да ни хванат. Страхотни новини. Май ще трябва да пуснем кепенците. Задръж ресните. Страхотно си. И ти не си за изхвърляне. Мач ли е с теб? Може би за тази вечер. Защо? Ти свободна ли си? Нищо не е безплатно, приятел, и ти го знаеш. Била ли си във Флорида? Не, там ли отиваш? Така смятам. Искаш ли да дойдеш? Така изведнъж? Ми работата ми. Жалко. Щяхме да прекараме добре. Какво се занимаваш, Готин? Банкови операции. Какво по-точно? Тегляне на пари. Сега сигурно ще ми кажеш, че си Джон Дилинджер. Радвам се да се запознаем. Джон. Чингетто душа. Помисли си. Слънце, пясък, жега. Ако това е сериозно... Ще се обадя. Приготви се. Какво става? Следяха гаража, усетих го. Едва се измъкнах. Значи знае, че сме в Чикаго. Да тръгваме тогава. Ще ги оставим да седат ушите. Къде ти се ходи, Джон? Никъде. По-скоро някъде, където е хубаво, топло, където нито едно ченге няма да се сети да ни търси. Това ме харесва. Флорида.
си представях, че може да е толкова хубав. Аплодисменти. Този френски отец се скап, откакто премахнаха сухия режим. Залегнете. Фойерверк, я вижте. Мислих, че може да е лич. От дяволите сега ще им покажем фойерверки. Честита нова година, лич. Честита нова година, лич. Ей, я дай на мен. Джони? Къпи? Разбира се, внимавай, че Рита. Държа, че в Чикаго сега има половин метър сняг и вятърът духа със 150 км в час. Малко лед няма да ми навреди. Гърба ми е като недоопечена пържола. Виждаш ли? Много слънце не е полезно. Имах един братовче да в Хамтранк. Голямо, здраво момче, умре от инфаркт. Опасно е. Истина ви казвам. Стига бе, момчета. Вижте колко е хубаво. Светкавица, от Чикаго научаваме, че прословутата банда на Джон Дилинджер отново е действие. Ограбили са една крайпътна къща, застреляли са двама полицаи и са се измъкнали без да оставят следа. Полицията следва главорезите по петите и източници в Чикаго смятат, че е въпрос на време, кога ще бъдат поставени на подсъдимата скамейка. Джон Дилинджер неуловимия. Следва таки по петите. Чи пети? Това съвсем не е бандата на Дилинджер. Или може би греша? Да тръгваме. Сега всичко ще приписват на мен. Хари, нали не се връзваш на тия приказки за моята банда? Ами, Джони. Само не ми е ясно защо те влагат на първа страница, а мен класират в графата Търси се. Джони, не ти се сърди, наистина. Не, може би е по-добре да се разделим. Не мисля, че съм по-добър от теб. Надали някой е. Добре, но пак помисли. Обади се от Тъксън, ако решиш да действаме заедно. Ако ли не, разделяме се и толкова. Имаш ли някакви планове? Винаги, Хари, винаги. И нали знаеш? Или ти тях, или те теб. Сега сме двамата, Джон. Мисля, че са големи боклуци. За кого говориш? За Хари и момчетата. Как постъпиха само? Истината е, че ти завиждат, скъпи. Мислиш ли? Каква глупост. Завиждат. А уж са големи мъже. Ако само знаеха това, което аз знам, тогава как щяха да ти завиждат? Тогава наистина щяха да имат повод да ти завиждат, нали, любов моя? Щастлив ли си, Джони? Щастлив ли си? Какво искаш? Какво искаш? Какво искаш? Какво искам? Какво искаш? Теб.
Стан, хапи. Вземи ме. Май оплескахме плана. Не ме разсмивай. Лупикът ще те скатае. Той е адвоката на Фейрпойнти. Ще те изведе извън града. Добре, Джон. Ти къде ще бъдеш? На юг. Ще отида да говоря с Пикът. Ще се върна. Те не могат да се оправят без теб. И го знаят. Може би Хари просто свикна да чете името ми във вестниците. Да. Добре звучи бандата на Дилинджер. Наистина. Ама и ти си един чешит. Не можеш да отречеш. За Матлич! За Матлич! Банда. На здраве за новата банда. Пуснете ме. Пуснете ме, чувате ли? Пуснете ме. Махнете си ръцете, махнете си гадните ръце. Пуснете ме. И заедно с други членове на неговата банда, прословутия убиец и обирач на банки бе заловен днес в неговото скривалище близо до Тъкса на Аризона. Той ще бъде изпратен с самолет в Индиана, където ще бъде съден за многобройните си кървави престъпления. С това още веднъж се доказва, че тъмните пътища на престъплението водят единствено към съдебната зала. Имам честа и удоволствието да ви съобщя, че днес успяхме да изпратим Джон Дилинджер обратно в Индиана. Нека всички граждани на Индиана знаят, че Дилинджер ще бъде съден и екзекутиран за убийство на шерифа от Индиана. Имате думата на господин Робърт Естил. Докато Робърт Естил е видимо доволен от залавянето на Дилинджер, други изразяват съжаление. Въпреки, че Дилинджер е само един обикновен гангстер, със своята популярност той почти съперничи на филмовите звезди. Неговото залавяне ще сложи край на един кървав период в американската история. Страхотно се справяте с банките, господин Дилинджер. Джонни!
Как се държаха с теб в Аризона? Свиха ми шапката и двама войници ме пребъркаха за пари. Какво мислите за Рузвелт? Кажете му, че напълно го подкрепям. Какъв е този цирк тук? Здравей, мат. Това са момчетата от вестниците. Ще отразяват съдебния процес на Дилинджер. Прилича на холивудски филм. Аз съм Мат Лич от полицията. Лилиан Холи, шериф. Вижте, не оспорвам вашата компетентност, но ми се струва, че ще е по-добре да го преместите в затвора Гари или Хамънд, които здравата се охраняват. Не искам да ви обидя, но този е много проблематичен затворник. Вие сте запознати. Знам, че няколко пъти е бягал от затвора, но аз възнамерявам да го задържа тук. И на шериф Сарбър също не му се искаше много да го изпуска. Просто тук нямате необходимите съоръжения, за да задържите човек като него. Хайде, мат, мисля, че няма за какво да се притесняваш, заяви Краун Пойнт. Където и да е, там не може да бъде безопасно. Имахме късмет. Разбрахме какво искате да кажете, капитане. Сега ме чуйте мен. Дилинджер е наш и ще остане тук до процеса. Извинете ме. За какво те затварят, Джон? Заради банките. Ти ли убиш шериф Сарбър? Аз убирам банки. Аз не убивам хора. Здравей, Дилинджер. Аз съм Мат Лич. Добре дошъл в Индиана. Здравей, Ченге. Хванана. Сега гледай да не ме изпуснеш. Имам нещо за теб. Само да не ми извъртиш някой номер. Не си падам по номера. Хайде, вземи го. Сам го направих. За мен ли? Ами да. Нищо не ми струва. Време бол. Как си казваш? Алвин. Страхотен подарък. Ще го дам на майка си. Благодаря, мистер Дилинджер. Джон. Много мило. Много мило, Алвин. Трябва да тръгвам. Лека нощ, Джон. Лека. Шавнеш ли, ще ти просна червата на оная стена. Знаеш кой съм и знаеш, че ще го направя. Вдигни си ръцете. Вдигни ги. Дръж ги така. Отвори вратата, Алвин. Внимателно. Върни се.
Колко са хората навън? Двама, сър. Въоръжени ли са? Въоръжени ли са? Да. Поздравление, мистер Дилинджер. Имате ли нужда от помощ? Шофираш ли? И още как. Отваряй. Ти си Дилинджер, нали? Да. Вие ли поръчахте тая кола? Так му се чудехме. Скачайте вътре и тръгвайте. По-добре да дойдеш с нас. Да, знам. Слизайте, господа. Алвин, на твое място всяко в Шенге би постъпило така. Сам го направих. Ще си спомням за теб по Коледа. Казах и на тая фуста, казах и да го разкара, но не. Щяла да го задържи. Клани му дирите сега. Трябва да я обесят тая. Какъв е следващия ход, шефе? Следващ ход ли? Няма следващ ход, глупако. Сега пак ще чакаме да ни изработи, за да го погнем отново. Ей, шефе! Какво искаш? Току-що намериха колата, която избягал в Илинойс. Да, сър! В Илинойс. Минал е в Илинойс и е зарязал. Без съмнение. Номерът е същия, а имаме и свидетели, че той откраднал колата по време на бягството. Всичко е ясно, значи наше. Не го изпускай, Мелвин. Ще се постарая, шефе. Използвай местните ченгета, както сметнеш за добре, но не губи контрол. Дилинджер е новина номер едно сега. Искам го на всяка цена. Важно е политиците да разберат, че имаме важна функция. Да, сър. Голямо, брат. Много известен стана. Повече американци познават Дилинджер, отколкото Уил Роджерс или Рузвелт. Но той е само един престъпник сам. Но не и за шефа. За него той е звезда. Добре. Искам всичко, което разполагат за Дилинджер. Отпечатъци, списък на обирите, всички досиета, списък на приятели, роднини, съзатворници. Известете щатската полиция по целия Централен Запад, че с днешна дата ФБР поема случая. Чувствайте се като у дома си. Донесете бира. Това е Нелсън Бебока. Джон, да чуеш радиото. За теб говорят повече, отколкото за депресията. Какво разуват? За Краун Пойнт. Как си се измъкнал и си сплашил пазачите с дървен патлак? Точно така. Ти ме подалкаш. Използвах дървен пистолет. Намазах го с боя за обувки, за да изглежда като истински. Хванаха се. Благодаря. Хванаха се. Спестиха ми 8 години от живота. Дървен патлак, за Бога! Ей,
Стефане, всичко за мен. Не знам как би живела без теб. Сега съм тук. Опитвам се да не мисля за това, но не мога. Никога не съм обичала мъж като теб, Джон. Нали сме заедно? Да. Ти си моя. Само моя, на никой друг. Не им дави да ни разделят отново. Никога, малката. Никога. Няма да ме набутат обратно в пандиса. Липсваше ми. Мел, успяхме да идентифицираме повечето от новата банда. Хамилтън, неговия стар приятел от Индиана, Хомър Ван Митър от Мичиган, който избяга от затвора заедно с Пирпойнт, и Лестър Джилис спря Корнелсън де Бока. Това не е известно, какво друго? Една проститутка от Миннеаполис не спя, че Еди Грин, който е дребна риба, раздувал, че се подвизава с Дилинджер. Проверете, изпратете някой дъжд хора да послухти. Какво друго? Дреболи, нищо съществено. Трябва да посминаме. Не може да не допусне грешка в някой момент. Да тръгваме. Джон! Джон! Раниха те. Знам, бронирана будка. Какво ли още ще измислят? Решил си да будуваш? Тък му привършвах. Добре, Мелон. Няма да го откриеш в този куп хартия тази вечер. Казва ли ти някой? Понякога на 101-я път изведнъж всичко се идва на мястото. Онзи донос за Еди Грин. Още нищо. Какво мислиш? Като че ли е вярно? Чува ли си за Янг Бът? Негър затворник, с който избяга? Хванахме го в Порт Хирон с нощи, но го убиха, така че нищо не можахме да измъкнем. Работим по случай от 2 седмици. Трябва ни повече време. Не го казвай на мина, на Едгар Хувер. Лека нощ. Лека нощ.
Чакайте, кой сте вие? Аз ли? Аз съм Джон Смит. Продавам сапун. А вие кой? Агенти от ФБР. Къде са ти монстрите? Колата. Вижте, момчета, имам среща. Трябва да тръгвам. Дай да видим монстрите. Добре, но... За първи път ми се случва. Да тръгваме. Хайде. Застреляй го. Добре ли си? Това беше той, Дилинджер. Не го оставяйте. Качвай се. Тръгвай. Ако са ранени, ще имат нужда от лекар. Предупредете вашите хора за Еди Грин. Какво? Веднага изпратете някой там. Аз идвам. Сигурни ли са, че е бил той? Делинджер е бил и е ранен. Ето, готово. Раната не е сериозна. Ще заздравея бързо, ако няма натоварвате. Благодаря ти, Наси. Не е толкова зле. По-добре е няколко седмици да не шаваш много. Трябва да зарасне мускулът. А сестрата, с нея какво ще правим? Нищо не знае. Казахме и, че е ловец от Милуоки. Прострелял се, докато си почувствал пушката. О, сър, не. Прекалено сте, щедър. Не за превръзката, а за услугата. Благодаря ви. Е. Добре ни вървеше, Джон. Не се показва и много, приятел. Че останахме само двамата. И какво? Страх ли те? Не, когато съм с теб. Теб май никога не те е страх. А случвало ли ти се? Да. Само, че не го показвам. Да ти кажа ли защо? Кажи ми. Защото не помага. На никой не му пука, дори и да е така. Трудно може да се помогне. Всички ще умрем. Аз, ти, ченгетата, феберето. Така че е безмислено. Разбира се, че има смисъл. Не, няма смисъл. Живей докато можеш с всички сили. Прави каквото искаш, взимай каквото можеш. Не позволявай на тия копалета да ти отнемат всичко. В това е смисълът. В това е смисълът. Ти си много озлобен, Джо. Може би. Такъв съм. Но на мен не ми пречи. И така живее. Понякога, когато се любим, както тази нощ,
се чувствам така, сякаш искаш да ме нараниш. Не, мила. За мен ти си върха. Знам го. Искаш ли да се позабавляваме? Разбира се. Ако успея, ще ги побъркам ти от федерето. Отдавна не съм си бил вкъщи, а татко? Така е. Никога не съм мечтал да бъда фермер. Вярно е. Искаше да пишат за теб във вестниците. Е, все пак успях. В известен смисъл. Благодарим ви за гостоприемството. И как да откажа на собствения си син? Когато решите, оправете си леглата и лягайте. С баща ми никога не сме се разбирали през тези години. Много ли е бил строг към теб, когато беше дете? Да. Но си имаше проблеми. Гордее се с теб по свой начин. Знаеш ли какво е направил старецът? Поканил е цялото село на пикник при нас. Сериозно? Сериозно. Усмихнете се. Татко! Ела. Здравейте. Уейн Калър от Индианаполис Хорайзън. Това е фермата на стария Дилинджер, нали? Да. Какво искате? Сигурно няма да повярвате, но получихме сведения, че Джон Дилинджер се е появил във фермата на собствения си баща и присъства на пикника. Не говорите сериозно, той не може да е толкова луд. Казах ви, че няма да повярвате, но съм тук, за да се убедя. Разбира се, че той не е тук. Прав сте, какво хрумване. Казах ви, че е лудост. Имам предвид, ако беше вярно, ФБР-то щяха отдавна да довтасат като мухи на мед. Така е. Трябва да вървя, ще отразявам една бейсболна среща до вечера. Много съм ви задължен, мистър Дилинджер. Уолтър Дилинджер. Негов братовчет съм. Сериозно? Наистина се радвам, че се запознахме. До скоро, госпожо. Джон, останете заедно. Наведите. Джон. Още една? Добре, още една. Изгорете снимките. Чао, татко. Кой знае кога пак ще намина тук. Няма значение. Пази се, момчета ми. Ще ме видиш във вестниците. И умната. Както винаги. Както винаги. Отива в къщата на баща си, организира пикник с цялото село и вие не сте изпратили никой там. Ние наистина помислихме за това, сър. Това беше първата идея, която отхвърлихме. Искам да кажа искрено, кой би могъл още да предположи? Не ти плащат, за да предполагаш първи си, а за да залавяш престъпници и ти се провали.
Виждал ли си вестниците? Те се подиграват с мен. Приказките са вятър работа, сър. Особено в пресата. Истината е, че... Нека ти кажа нещо. В тази страна пресата оформя общественото мнение, а то е, което кара политиците да действат. Да, сър, той рискува безразсъдно и ни хвана по чорапи. Дяволски си прав. Но сега искам да действаш. Искам нещо драматично. Не ме интересува как, но искам вестниците на наша страна. И то веднага. Ясен ли съм? Напълно, сър. Шефът хич не е доволен. Предполагам. Готов ли си за добри новини? Дилинджер е бил видян в Чикаго. Държим под око Бара в Северните щати, където се навърта адвоката му. Сигурно ли? Сигурно е. Да изпратим някой там. Били, вземи нещо за пиене. Аз ще паркирам и идвам. Не искам да оставям колата на улица. Внимавай, скъпи. Не искам нищо лошо да ти се случи. Никога. Задържали се, като съучастник в обира, Джон. Защо не е? Какво въобще е направила? Просто искат да ти влязат под кожата. Трябва им, за да хванат теб. Не могат да я изправят пред себе. Измъкни оттам. Просто я измъкни. Остане за малко тук. Виж какъв пейзаж, какво спокойствие. Момчета, скрийте колите. Ето там. За дърветата. Боже, още храна, не мога повече. Яще, момчета, не ни отказвайте. Какъв смисъл има да дойдете в гората и да идете като градски кокони? Жената е права, ще взема едно огромно парче от тази торта. Служете го тук. Торта, гараж, господине. Същата, каквато моята баба правеше в Бохемия. Харесва ли ви да ви е сладко? Много му е кофти за Били. Това е всичко. Хан казва, че е луд по нея. Той е номер на ченгетата в Чикаго, направо го разби. Краката ми умекнаха, когато го видях за първи път. Искам да кажа верно, че обира банки, но като изключим това, той е съвсем обикновено момче. Във вестниците го превърнаха в истински дявол, ама ченгетата, те са като побеснели кучета, всичките умират да пипнат Делинджер. А той е тук, в гората, на почивка. Колко още ще ги чакам? От половин час ги няма. Джон, да хвърлим ни заро или карти. А? Къде отиваш?
Къде е Джон? Сигурно си ближе раните. Би ли? Не съм, тя няма нищо общо с това. Не, но... Почваме ли играта? Момчета, дайте да хвърлим по едни зарове. Залагам $1. Значи по $1 и без номера. Нали? Светлина да не се вижда. Всеки знае ли какво трябва да прави? Добре. Искам го жив по възможност. Но го искам жив или мъртъв. Займете позиции и успех. Всички, къде сте? Засада. Към колите. Не мърдайте. Трайдете по гумите. Никой да не мърда. Нелсън е ранен. Нали още жив? Все още. Млъкни по дяволите. Тогава ще намерим лекар. Ей,
Агент Първис, можете ли да обясните на американския народ факта, че вие бяхте обградили Дилинджер, но позволихте на него и цялата му банда да се измъкне, докато убивахте и ранявахте невинни хора? Въпросът е нечестен и вие го знаете. Беше абсолютна тъмница и... Но застреляхте невинни хора. Оставете ме да довърша. Ние едва бяхме взели позиции, когато тези мъже излетяха крещейки и отказаха да се починят. Вашите хора са изсипали тонове олово във въпросната хижа, без дори да са видели Дилинджер. Казва, че сега в хижата има повече олово, отколкото дърво. Повече от сигурно е, че и те откриха сирен огън по нас. Нямаше никакъв начин да разберем дали се готвиха да останат или да се измъкнат. След като застреляхте невинни хора, а и не успяхте да попречите на Дилинджер да се измъкне, вие продължихте да сипете олово в онази невинна постройка. Това беше удар под кръста, господине. Надявам се, че сте по-голям специалист за вашата работа, отколкото в моята. Прави го за теб, Хам. Знам, че и ти би направил същото за мен. Онези никога няма да разбират, че това си ти. Мел, 12 и половина вече. Стига толкова. Приключвай за днес. Прочете ли статията на Уил Роджерс? Напоследък не ми е толкова забавен. Обкръжиха Дилинджер и бяха готови да го застрелят, когато излезе, но вместо него излезе група хора, така че застреляха тях вместо него. Има и още. Да, ето, някой ден Дилинджер ще попадне случайно сред група невинни минувачи. И може би тогава ще го застрелят. Какво им разбира главата на тия умници? Това, което ме тормози, моя постоянен кошмар е, че го виждам как ми се присмива отдалеч. Присмива се. Ще го хванем, Мел. Само когато той пожелае. В Вашингтон началникът на ФБР Хувър обяви Джон Дилинджер за единствения останал жив член от бандата, обществен враг номер едно. Дили Фуршет, съучастничка и приятелка на Дилинджер, все още се намира в полицейски участък и според агента от ФБР Мел Първис, още не е разкрила местонахождението на своя приятел гангстер. Един лекар от Чикаго информирал ФБР, че бил принуден да направи пластична операция на Джон Дилинджер, но операцията била неуспешна. И лицето на Джон Дилинджер останал непроменено. Дилинджер все още се крие в Чикаго, но Мелвин Първис от ФБР твърди, че е въпрос на време Дилинджер да бъде изправен пред съда.
Как си, Джон? Добре съм. Имаш готина риза. Мерси. Какво си се огрежил, непознати? По-добре да не питаш малката. Не може да е толкова лошо. Виждала съм те и друг път. Се е тъжен. Проблем с жената? Нямам жена. Искаш ли да се омъжиш? Разбира се. За кого? За мен. Ти си луд. Може. Но поне не съм скучен. Падам по него. Що бе така? Защо не ни запознаеш? Не искам да му досаждам. Защо да му досаждаш, нали? Не е женен. Разбира се, че не. Какво тогава? Да не е обществен враг номер едно. Стига. Добре, ела. Къти. Това е моята приятелка Анна Сейдж, съдържателка на пансион. Анна, това е мой приятел Джимми Лоренс. Мистер Лоренс, приятно ми е да се запознаем. И на мен, госпожо... Сейдж. Анна Сейдж. Сигурна съм, че ще станем добри приятели. Защо мислиш, че тази госпожа Сейдж казва истина? Защото я познавам. Тя чужденка и можем да я депортираме за това, че държи бардак. Но тя не се дава лесно. Тича ни се връща обратно. Казва, че има какво да ни продаде. Сигурен съм, че говори сериозно. Откъде е сигурна, че е? Не казва, дай на мен. Иска да говори с началника на ФБР-то в Чикаго и точка. Щях ли да съм тук, ако можех сам да го обшаря? Да, и телефон ми номер. Може да ми се глади по всяко време и да дойде. Вие не ми минават. Пищата ги при нея лично и то, където тя каже. Тая, за какво си мисли? За мадамата, която е пипнала Дилинджер. Уреди среща. Здравствуй. Готови сме, значи. Всички имате план на кино Марлборо. Според източника, той ще бъде там до вечера. Дилинджер ще бъде с една жена, облечена в червена рокля. Когато Мел го разпознае, ще запали пура. Надявам се, че ще имаме достатъчно време да вземем позиции, но не е сигурно. Ще проведем акцията без чикагската полиция. Сами. Мисля, че всички познавате Джон Дилинджер. Вече ни се измъкна веднъж. Ако избяга пак, знаете какво ни чака. Искаме го жив. Ако е възможно. Но трябва да бъде доволен. Това е. Мечтая да го видя с белезници в този момент. Отдавна го мътим. Дали Анна Сейдж ще си изграе ролята? Да, подводите й са егоистични. Знае какво е заложил. Неговия живот срещу депортирането си. Мислиш ли, че момчетата от отдела за правораздаване ще си паднат по тази сделка? Ще препоръчам да не я депортират и мисля, че ще ме разберат. Мел, ще има ли значение, ако те не се съгласят? Не. Така искам да го спипам, това кръвожадно копеле, че бих направил всичко. Не ти ли се иска да останем така завинаги в леглото? Без да ни пука за никой. Да, иска ми се.
Щастлив ли си с Менчини? Разбира се, мила. Знам. Знам, че много неща те тревожат. Бих искал да мога да ти разкажа всичко. Няма нужда, аз знам всичко. Всичко. Така ли? Какво знаеш? Знам кой си. Знам го от онази първа нощ, прекарана с теб. Когато идваше в ресторанта, всички момичета се шегуваха, че излизам с Джон Дилинджер. Аз се смеех. После видях пистолета. Чиновниците в търговската палата не носят пистолети, нали? И през цялото това време не си ми казал нищо. Какво можех да кажа? Паднах си по теб ужасно, преди да разбера. Ти ме обичаш много. Да, много. Невероятно си. Невероятно. Просто невероятно. Колко часа? Ще изпуснем филм. Можем и да не ходим, ако не искаш. Не, не, ще отидем. Казахме и на Ана, че ще я вземем. Освен това дават готин филм. Биограф. Кларк Гейбъл, страхотни покотевици. Добрите убиват лошите. Вилли, върни се. Няма да ходя в Малборо, а в Биограф. Толкова е горещо. Я напознай какво. Джими предложи да я каже ли Джими? Да, защо? Предложи да отидем до Мексико. Мексико? Защо Мексико? Тук жега за мили ли стига? Мисля, че идеята е страхотна. Можем да си намерим тропическа лагуна и да останем там завинаги. И никой няма да знае какво е станало с нас. А Джими? Няма да видно. Вие влезте вътре. Никога не е имало нищо по-важно от това да бъдеш тук сега. Какво искаш да кажеш? Има ли някой друг тук освен нас? Не, само ние сме. Какво искаш? Да ти направя една услуга. Хората на тази страна са преследвани от убийци и престъпници. Поради ненавистта им към сухия режим, те симпатизираха на тези, които нарушаваха закона, който те смятаха за тираничен. Престъплението и престъпниците се издигнаха в пул. Но господа, сухия режим вече е премахнат и тези гангстери и убийци трябва да си понесат заслуженото.
Защитата посочи. Както искам, поне да умра такъв, какъвто искам. Хайде, пазач, да тръгваме. Харесва ли ви филма? Беше ужасно тъжно, нали? Не е малката. Те не можаха да го пречупят.